Индийската столица Ню Делхи преживява поредна гореща вълна. В някои части на града бяха отчетени до 49,9 градуса по Целзий. Метеорологичното бюро съобщава, че температурите са били с 9 градуса по-високи от очакваните. В близките области Пенджаб и Харяна температурите също са се повишили, а в област Раджастан са надхвърлили границата от 50 градуса. Десетки доклади от Коперник и Световната метеорологична служба прогнозират, че тези събития ще стават все по-чести. Учени от Оксфордския университет твърдят, че най-съвременните метеорологични карти ще определят човешкия принос за подобни екстремни метеорологични явления. За изследването те се фокусират върху горещата вълна през 2021 година в северо-западната част на Тихия океан. Климата... Изменението на климата е добавило средно 26 дни на екстремни горещини в целия свят. Хора по целия свят умират заради тези горещи вълни, защото не предприемаме подходящи действия. Изследователите твърдят, че обикновено разчитат на компютърни модели, които често са неточни на регионално или местно ниво. Те са използвали модели за прогнозиране на времето с висока резолюция, за да симулират екстремното време, така сякаш се е случило в свят без човешко влияние върху климата. Климатичният физик професор Майс Алън е ръководител на изследването. Тук виждаме тази необикновена гореща вълна, която не е била наблюдавана никога до сега в историята на северо-западната част на Тихия океан. Успяхме да покажем как това събитие е било повлияно от увеличаването на парниковите газове в атмосферата и по-високите температури, които са резултат от тях. Рискът от подобно събитие се е увеличил поне 8 пъти. Според Алън, заместването на метеорологичните карти с компютърни модели прави прогнозите много по-предсказуеми. Според него, това е спешно предизвикателство, тъй като екстремните климатични явления струват човешки животи и милиарди долари помощи за справяне с бедствията. Изследователите от Оксфорд ще демонстрират как машинното обучение може да подобри науката за околната среда на срещата AI for Good на ООН в Женева тази седмица.